Прасковити, в прасковити, прасковкити, в прасковкити. Прасковити се съдържа витамина С. В ягодите има много витамини Б. Сливите пък са богати на витамина П. Цинковите преобладават магнанозите. Бананчият е изобил с кали и джибри. Луковите и чеснати са антиоксиданти. Дините и каунети много са добри. Всичките продукти са витаминозни. Ще те схрускам прасковке, да ми ядеш кайсиите. Витаминозни сте всичките. Килограма 2,50. Ще те схрускам прасковке, да ми ядеш кайсиите. Витаминозни сте всичките. Килограма 2,50. Кебабченцата са намира витамина ща. Кюфтаците полезни са за хиляди неща. Кремишите имат много соев лецитин. Маргарина среща са даже и бензин. Зелевата салата има витамина О, да питам няма. Морковите пръщат от бета каротин. Ракичицата блага естествен амфетамин. Да ръпаме зеленчучки, дай Боже и амин. Чесънят примаква лошия холестерол. Портокалите отпушват задния ни хол. Снабдяват вените и кръвта ни с кислород. Сливите редовно си правим и компот. Вените засилена прозодия. След консумация си трябва як матрак. Грейпурте заръпа и ако си юнак. Никога не ще да станеш дебелак. Ще те схрускам прасковке, да ми ядеш кайсиите.